Ей, овцо, не ми говори така. Тази кола не съм я паркирала аз. А кой? Тук ще. Трябва да знам кой е карал преди това. Аха, вие не сте я паркирала? Аз И е тая- с парк, иначе мога да спрете навсякъде. Не може, но друг човек го е направил. Значи има стоянка на такситата и ви обяснихте човек и вие взехте да ми философството, че това е с парк. Взимам. Само не ми се карай, малката! Тъп явно. Ей, овцо, не ми говори така. И аз мога да говоря така, нали Аз виждаш? сега взимам и... Ма не ми се карай, Не съм миличка. я паркирала аз. Селенката, не ми се карай. Те сега ще виж какво. Какво ще стане? И ти ли ще ме плашиш? Всичките на сте за... Какво снимаш, бе? Абе, обясних ти като човек, че това е стоянка на такситата. И аз какво да направя? Ама не ми се карай, ти казах. съм я паркирала. Така ще говориш на мъжа си вкъщи, ако имаш такъв. Съмнявам се на майка си, на баща си, не и на мене. Тя паркирала аз. Така, значи съм казва, я- можеше да ка... Слушай. Ей, не ми говори така, не селенке! Току-що. Казах ти, не ми говори така. Взимам колата и си тръгвам. И ми обяснявате на мен, аз не съм я паркирала. Аз я наех, за да си тръгвам. Така, можеше да кажете, извинете, не съм видял. Защо да се извинявам, като не съм я паркирала аз? Ма що ми философството, взе да ми обясняваш, че това е спарк? Какво като е спарк? Е, какво като е спарк? Не съм Кьоров. Еми не съм я паркирала аз, как да ви го обясня на български? Ами кажете, не съм я паркирала, аз и така. Да се кача сега в това такси и някой да ме държи отговорно, що опика на задната седалка. Аз тук що се качвам. Абе, момиче, ти... 12 часа на работа. Абе, момиче, ти нормална ли си? Аз съм много нормална, ама вие... Не, въобще не си нормална. Ми тече на минута и плащам в момента с... Супер, идеално. На минутка ти върти. Да, върти. Водомера на Кенефа. Водомера на Кенефа върти на минута. Айде. Истината рядко е това, което изглежда. Въпросът е, готов ли си да я видиш?